Уважаеми приятели, съмишленици, близки и потомци на загиналите на 15 септември 1903 г. в Илинденско-Преображенското кръстовденско въстание в Разлог. 110 години отминаха от славните събития. 110 години от времето, когато изгоряха 120 къщи в Разлог. 110 години от времето, когато хората от Разлог заявиха своя стремеж да бъдат свободни и да живеят заедно с хората от свободно българско. 110 години ще честваме, за да ознаменуваме паметта на всички, които са погребани в местността Андаците и на Свети Димитър, старото оброчище, на което се намирате днес вие. Мястото, на което сте днес, никога не е било застроявано. От векове това е първото оброчище и гробница в Разлог. Носи името на Свети Димитър. Тук са погребани и 28-те четници, които са се сражавали в 1903 година, за да може хората от Разлог да имат свободата на българите, защото са българи. 28 човека, между които най-младият е 16 годишен. Иван Цотоманов, момче на 16 години, което умира, за да живее свободно. Момче е живяло. Тук е най-възрастният. 68 годишния Марко Тодоров Хаджиев. Човек с внуци и олегнал. Местността Андаците са 18 годишни, 20 годишни, синовете на баба Магдалина. Хора, за които се сещам за една мисъл на Виктор Юго, великия френски класик, който казва: има мигове, в които и душата трябва да коленичи. За 110 път хората от Разлог ще коленичат и ще отдадат почет на загиналите през Илинденско-Преображенското кръстовденско въстание 1903 година. Много интересни факти излизат. Аз мога да ви разказвам и да ви кажа, че заедно с младите и старите са били и семействата, са били и жените. Не случайно аз бях кръстил Райна Николова Каназирова след без Райна. Тя е ходила винаги въоръжена и с пистолет. Минавала е за училището през турската махала. Винаги си я закачали и това е наложило баща ѝ Никола Каназирев да вземе квартира, да живее у Маркови, за да няма пререкания и проблеми с турците. Заедно с мъжете, които са загинали, са били и мъжете, които отиват в Едиколе на затвор. Там е Лазар Иванов Рачов, човека, който е осъден на 101 години затвор в Едиколе. Заедно с Лазар Рачов са и жените. Там е Атанаса Благунина Кръжина. Там са Петра Копанарова, жени осъдени да излежават присъда в Едиколе. И това не е случайно. Те са го заслужили със своите действия и с това, че не са се примирили. Защото в огъня на къщите от Крапата, Дългата и Сръбо, в огъня на тези къщи на нашите 3 квартала, гори и тръгва да избоява надеждата за свободен живот на хората. Честването на 110 годишнината ще продължи с панахида, упокойна, за загиналите, които са погребани тук, и за всички, които са в местността Андаците и в затворите на Едиколе. Запалете всичките, да отправим да дава покой на душите на всички тия наши брати и сестри, които положиха своите души в основата на създаването на нашето отечество. Там, откъде снимате на